И накрая, за да завърша, искам да кажа още няколко думи. Ситуацията в България е такава, че чужди управляват държавата ни. Чужди определят политиката ни. Един военен съюз диктува отбраната ни, а един спихнат и вреден Европейски съюз се опитва да ни наложи какъв да е мирогледани, какво да мислим, как да възпитаваме децата си, как да живеем и как да умираме, но нас никой не ни пита. Ние обаче все още имаме живеци съпротивителна сила. Защо ли? Защото все още не сме загубили корена и връзката с земята си. Защото все още знаем какво е чест и достойнство. Защото все още имаме вяра, сърце и душа. И докато ни има, и докато дишаме, ще защитаваме себе си, децата си и тази свещена земя. И няма да допуснем нито една гад да я превърне в изгорена земя. Бог да пази България, да превърне